сбор от общински съветници с опит, с институционална памет и млади лица, които за първи път влизат в голямата политика. Нашата средна възраст е 40 години и 6 месеца. Аз си направих труда да пресметна средната възраст на първите 20 лица в листата на ГЕРБ. 47 години. Ние сме по-млади, ние сме по-опитни, ние сме по-мотивирани, ние не сме брокери. И ние искаме да управляваме София заедно с гражданите на София. Затова с листа номер 8 на 23 октомври избори за кандидат за кмет, избори за листа общински съветници, избори за кметове на населено място, избори за президент. Нашата битка е да спечелим София, да спечелим президент на България, да спечелим кметове на населени места, да спечелим най-голямата група общински съветници в Столичния общински съвет. И аз съм сигурен, че след 4 години всеки от вас с ръка на сърцето ще може да каже: аз гласувах правилно, те работиха за мен по време на този мандат. Продължаваме с нашата програма. Още веднъж очаквайте веселата част на програмата с нашото караоке парти, с още няколко изпълнения на оркестри, с прекрасната Петя Бойоклиева и нейните ученици от нейния майсторски клас, с тази анимация, която подготвихме за вас като символ на нашата отвореност към света, символ на нашата готовност ние самите да променяме и себе си, запазвайки морала и ценностите на предните поколения. Дано тази вечер ни донесе късмет, здраве, щастие и пожелавам на себе си и на колегите от листата общински съветници да излезем от тази кампания такива, каквито влизаме в нея. Нормални хора.